В това време Бог благослови Ной и синовете му, като каза: плодете се, размножавайте се и напълнете земята. Ще се страхуват и ще треперят от вас всички земни животни и всички въздушни птици. Те с всичко, което пълзи по земята, и всички морски риби са предадени в ръцете ви. Всичко живо, което се движи, ще ви бъде за храна. Давам ви всичко, също както дадох зелената трева. Месо обаче с живота му, т.е. с кръвта му да не ядете, а вашата кръв, кръвта на живота ви, непременно ще изискам. От всяко животно ще изискам, и от човека, да, от брата на всеки човек ще изискам живота на човека. Който пролее човешка кръв, и неговата кръв от човек ще се пролее, защото по своя образ направи Бог човека. А вие плодете се и се размножавайте, разплодете се по земята и се умножавайте по нея. После Бог говори на Ной и на синовете му с него: вижте, аз поставям завета си с вас и с потомството ви след вас, и с всичко живо, което е с вас, птиците, добитъка и всички земни животни, които са с вас, да, с всяко земно животно от всичко, което е излязло от ковчега. Поставям завета си с вас, че няма да бъде изтребена вече никоя твар от водите на потопа, нито ще настане вече потоп да опустоши земята. Бог каза още: ето белега на завета, който аз поставям до вечни поколения между мен и вас и всичко живо, което е с вас. Поставям дъгата си в облака, и тя ще бъде белег на завет между мен и земята. Когато докарам облак на земята, дъгата ще се яви в облака и ще си спомня завета си, който е между мен и вас и всичко живо от всяка твар. И водата няма вече да стане потоп за изтреблението на всяка твар. Дъгата ще бъде в облака и ще я гледам, за да си напомням вечния завет между Бога и всичко живо от всяка твар, което е на земята. Бог каза на Ной: това е белегът на завета, който установих между мен и всяка твар, която е на земята. А излезлите от ковчега Ноеви синове бяха Сим, Хам и Яфет. А Хам беше баща на Ханаан. Тези трима бяха Ноеви синове, и от тях бе населена цялата земя. В това време Ной започна да работи земята и насади лозе. И като пи от виното, опи се и се разголи в шатрата си. Хам, Ханановият баща, видя голотата на баща си и каза на двамата си братя отвън. А Сим и Яфет взеха една дреха и като я сложиха двамата на раменете си, пристъпиха заднишком и покриха голотата на баща си. Лицата им гледаха назад и не видяха бащината си голота. Когато Ной изтрезня от виното си и научи за онова, което му беше направил по-младият му син, каза: проклет да е Ханаан, слуга на слуги ще бъде на братята си. Каза още: благословен Господ Симовият Бог, и Ханаан да му бъде слуга. Бог да разшири Яфет, да се засели в шатрите на Сим, и Ханаан да им бъде слуга. След потопа Ной живя 350 години, и всички дни на Ной станаха 950 години и умря.